Здравейте! Сега съм тук с Darkness 12, а пък аз съм Евен. Така, ая ходим да убивам Иле. Аре. Аз си го направя автоматико Да се опъна и така един път. Давай по-бавно. Не мога по-бавно. Добре, чакам на портала. Отвъд него мога да те чакам. Добре. Колко много неща ще направя. Много съм болен. Аз трябва да съм болен. Млечко пътчо. Какво? Млечко пътчо. Да. Там ли си? Чти. Скъмпа. Оле, глата е пичи пред нея, брат. Чакам се на координати. Казвай някакси. 173 на 15. Къде си? Няма перфектно данс. Приемо номер. Виждам ли те? Къде си тук? Стой там. Чакам те на 171-27. Майта видех. Има червени при теб, нали? Не. Къде си? Малко пред портала. Ти спой портал. Червен идва към мене. Де идва? 20 уронува. Ела на портала направо. Fuck you, bro. Виждам те. Виждаш се. Айде, тръгвай. Двамата няма да са отделени. Не са наубили сега. Да, не ме убиха вчера. Вчера. Да, заради тебе ще ме заеба. Къде съм те заебал, бе? Ей. Това нещо много напарено. Къде си? Убирай това. Обирам ми. Аз съм крадец на хоризонт. Ей, Пишко, как се осмеляваш да минаваш в тази територия? Дай тук горе има още два. Не би ме напада. Откланям му вниманието от тебе, ама май не се получи. При... Ясно. Ела. 138. Горе си. Не върни. Бягай! Бягай бързо. Идвам към теб. Мен ме убиха. Не също. Па бехме заедно, па ме убиха. Долу. Естествено. И ракетите са на превършване. А пък аз имам 529 ракети. Видите ти целият екран да го хваща или само Dark Orbital? Само Dark Orbital съм го направил. Тя някой ми пише. Ти ли ми пишеш? Да. Що ми пишеш, бе? А? Какво да не?
А. Кой ти писал? Един френд. От тях ти писал. Затова отпратя линко. Дай един френд. Тук човек. Те са ударят, те които ще гледат по това, виждат ли го? Бе, те ги знам. Уф, нормално е, че не убиха, ама все пак то шибаняк е, кой си там левел е. Па не знам дали е шибаняк или шибанячка, или дали изобщо не е компютър. Ама е подразбиращо се, че ще не уби. 24 срещу 8 левел естествено. С гранатомети за 100 000. Ще видя колко време остава. 5 минути. Има си. Имам, да. Как е на конквистадора, бе? Аз така си как ще играя. Кой играеш? Нищо. Ясно. Абе, как ти беше Фейсбука, бе? Монстър Димов. Да. Как лъжиш? Това е моя. Вече не. Дадох на един френд то Фейсбук. Също се Росен Димов има. Не, дадох го на един френд. Той не знам дали го ползва. Ще си зареда пикселизацията, брата. Сега тръгвам. Още ли правиш това? Да. Всеки се го правя често. Често го правя. 15 минути, малко ли си? Тихо. Това се не какво се слушаш, бе? Кое? Трябва да не слушаш, бе. Ти добре ли си, бе? Ще го пускаш към чала. Аз да не съм теби, бе. И не се чува от моя комп. Те зрителите ще разберат. Па и не се вижда. Ако пускам. И ти седи на камерата да гледа само на пинга. Не мога така го направя. И ако се чудите с какво снимам, с хиперкам, просто не ми се търси нищо друго. И да тейла там кам студио, не мерси. По-хубаво хиперкама, защото по-хубава графика, да, и така. Аз пък излезнах вече, а другото измерение.
No. Кой ли да трепа, и аз всеки срещна. Ела тук е мършо. Кой ще стреляш, мама ти ще? Я мри. Бум! Не варай моите муници. Дай си координатите, бе. Аз съм рентичка, че до тука. Я, в ходи тук, айде. Къде? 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 Кое, бе? Кой педофил ме дразни. Я, педофилчето се напада. Дехам! Ще умра! Умри! Двама ме нападнаха големи. И почнаха му. 3 за срока. Как се е старал? И аз се чуда. Почнаха да ме убиват. Те не били? Те, бе, не се докарвам. Да. Двама боса ме нападнаха, ти ко мислиш? Не е малка, трябва да деликатниш. И чао от мене, аз съм МММ и чао от него. Darkness 12. Аз не участвам в. Преди малко участваш.